Ме за имоти. Аз съм Росен Станков, а това е двустаен апартамент в хитовия комплекс Семирамида. Ето е с Акт 14 и страхотна югозападна гледка към Витоша. Строителството на комплекса се изпълнява с най-висок клас материали, като асансьори Шиндлер, дограма със строен стъклопакет и прекъснат термомост. Двоен зид между апартаментите с топло- и шумоизолация между тях от каменна вата. Същата каменна вата е поставена по фасадата, а нейният завършек е с керамични плочи.